Колко от вас са се подлагали на глад, пропускали се закуски и вечери или вманечено са броили калории, в напразен опит да се отърват от килограми, които винаги се натрупват отново? Колко от вас са купили фитнес уреди, които само събират прах в гаража? Колко от вас са се поглеждали в огледалото и са се притеснявали от отражението си, пожелавайки да върнат времето назад и да се чувстват и изглеждат така, както преди 10 години? Представяме ви световния бестселър «10 години по-слаби». Авторката на 10 години по-слаби, доктор Кристин Лайдън, е завършила медицина в Йелския университет и е била личен диетолог на Куентин Тарантино и Каре Отис. Изпълнението на нейната програма ви гарантира, че след приключването й ще имате по-малки талия и ханш, по-плосък корем и по-чиста и млада кожа. 10 години по-слаби не е просто диета. Това е програма за възстановяване и подмладяване на цялото тяло. Тя включва подробен 6-седмичен хранителен план, съсредоточен върху здравословните протеини, въглехидрати и мазнини, без броене на калории, сложни точкови системи и досадно притегляне на порции. Няма горна граница за консумация на полезни храни, така че нито за миг няма да изпитате глад или лишение. Упражненията, които отнемат около 20 минути на ден и не изискват предварителна физическа подготовка, сложни уреди или обособено пространство. В книгата ще намерите изчерпателни обяснения на основните принципи за здравословното хранене, изгаряне на мазнини и ускоряване на метаболизма. С помощта на придобитите знания ще успеете да запазите тялото си здраво и жизнено години след изпълнение на програмата. В момента книгата 10 години по-слаби се предлага на специална цена – 16 лева и 98 стотинки с безплатна доставка за цялата страна. Поръчайте сега за вас, за ваш близък или познат, за ваш колега, като натиснете бутона поръчка и въведете данни за доставка. Книгата се доставя с куриер на Speedy до 5 работни дни с наложен платеж на посочен от вас адрес.